И здравейте хора, аз съм Ризвере и днес правя ревю на един много хубав български сервер. Той се казва Adventure PvP. Серверът е в екшен, но доварен половин мисия, MMO и екшен. Уебсайтът е този. Нека да започваме с ларповете. Това е LARP Creates. Трябва да напишете наклонна вод и ви изписва тук линкове да водните и цъкате тук. Ви трябва ключове, за да да спечелите някой от тия награди. Добре е да ходим към следващия LARP. LARP Drop Party. Бързам така, защото нямам много време и се мъча клипът да стане добър. Това е LARP Drop Party. Можете да идвате тук и да се наслаждавате на евентите. LARP. Да ходим към енда. Това е енда. Има доста маняци по PvP тук, така че няма да скачам. Съжалявам, че ми е толкова малко виждане напред, но съм го направил така нарочно. Добре. Да ходим към следващия LARP. Help. Това е My LARP Hell Faction. Да, това е LARP Hell Faction. Ето, стопирайте с клипа и прочетете какво пише, защото мен ме мързи толкова много да чета. Добре, това беше LARP Help Faction, а това е LARP Help. Сервер Rules. Това са правилата. Прочетете си, хора. Ще са ви нужни, ако искате да играете в този сервер. И да ходим към следващият LARP. Това е My Info. Да. Сервер Info. Скайпа на онера MonF3. Facebook страница Adventure PvP. Вебсайт adventurepvp.info. Тук не виждам какво пише. Май IP-то. И пак вебсайт, май така. Абе, елате в сервера и си прочетете правилата за серверчето. Това е за да станете ютубър. Прочетете ги отново правилата. Те са лесни правила. И да ходим към следващия LARP Jump.
Вижте колко хора има. Warp, Jump. Джъмпа е много хубав. За жалост аз не съм добър джъмпър. И да, да ходим към следващия рeward. Warp. Leaves. Това е една игра при евенти. 100% че тук също се пуска при евенти. Защото е игра за евенти. Ето това са правилата за играта. Ето прочетете си. Играта е много хубава, аз съм играл на нея в един клип. Даже съм снимал. Май, не знам. Добре, да ходим към следващия ларп. Ларп. Мазе. Това май също е минигейм сериал. Или нещо такова от този сорт, не знам. Не знам какво се прави на това мазе. Но... да. Това е също минигейм сериал май. Така, лабиринт. Да ходим към недавно. Недра не е някакъв обикновен, да кажете. Недра е според мен доста хубав, така да се каже. Не е някакъв притруфен, е някакъв обикновен. И да ходим към другото ларпче. Другият ларп е ларп Repair. Това е Repair. Много е хубаво, че има Repair, защото ако нямаше, доста малко сървъри дават тази възможност да има Repair, защото за една наковалня според мен иска доста желязо. Това е другия ларп. Няма да ходя на ларп SMS също сега да ви кажа, защото в вебсайта на сървъра пише нали всичките неща. Шопа е много хубав направен, защото тук пише какви неща се продават. Тук са блокове, храна, полшени и тук само няма табела. Тук са цветове. Много хубав шоп, просто хора, нямам думи. Да ходим към спринта. Това е спринта. Няма как да ви го покажа, съжалявам. Но е само при евенти. Елате и се забавлявайте на евента. Това е ларп став. Това е става хора. Тук е много хубаво направено, защото няма как да ви измамят, прено да се представя някой за чат хелпър и някакви такива, ако сте нов. Не е много трудно да... Не е въобще даже трудно да ги запомните. И да. И хора, това ще бъде от това ревю. Дано клипът да ви е харесал. Ако е така, можете да се абонирате